Бойко Борисов в задочна полемика с премиера Орешарски. Добре дошъл. Добре заварили. Това е една задочна полемика. Доколкото ти си на живо, разбира се, доколкото разбрах записа, интервюто на Орешарски е на запис. Това дава Те по принцип са в нелегалност, така че. Какво каза? В нелегалност са и правят непрекъснато такива записи, за да не ги... Ти обаче пък си подложен на натиска на агитките. Нека взимат пари децата. Лесно ли се добра до тук? Да, разбира се. Това. Държат хората на връх Коледа да изкарват по някой лев, което е лошо. Това за някой лев го казваш вече няколко пъти, но дали е верно? Не, аз съм ги виждал и съм се обаждал на министър Йовчев да му каже как плащат. Как? Тъй като ги гледахме на камерите покрай къщата в банки, когато идват. И какво там? И събират се, идват с коли, отиват, имат си отговорници, дават им парите, дават им плакатите, написани предварително, и чакат да дойде от една цензурирана телевизия представител с камерата. Щом светне камерата, си речи има живо включване, почват да викат. Свършва, пият кафе, пушат цигари и чакат следващото включване. Включват се пак и след това си отиват. Но аз го приемам. Това, че откривам работни места. Имаш запис такъв? Да, разбира се. И съм се обаждал лично да кажа, но не им е интересно. Какъв беше отговор? Не им обръщам внимание. Ако им се обръща внимание, ще излезе, че се съобразяваме с тях или са важни, а те не са. Това е една поредна патерица на ДПС, която с времето ще надаре своя връх и ще отшуми. Защо си сигурен в това? Защото те нямат кауза. Те нямат... За всички хора е видно, че те изпълняват политическа поръчка на ДПС. Иначе щяха да бъдат сега пред Орешарски. В края на краща ние сега сме опозиция. Опозицията, работата е да говори. Да критикува, да не е съгласна. Ние не сме на власт, нали така? Що не са при Орешарския са тук? Защо? Нека вашите зрители си дадат отговор, защото им харесват. Те са поредните, които ще заменят Атака в тази коалиция. За Атака и за всичко останало по-нататък, но каква е отиващата си година за теб специално? Лоша ли е? И лоша, и добра, и... Всякаква, като всяка година. Има си своите хуи неща, има си своите проблеми. Не беше много добра в здравословното ми състояние, но вече всичко е наред, дай Боже. Все пак подаде оставка. Нормална. Подадох оставка и спечелих избори. Да. Отново народа, за да благодаря и на Господа и на хората, посочиха ГЕРБ като най-стабилна първа политическа сила и за пореден път победих БСП и ДПС. Какво повече да искам в политически план? От гледна точка, от твоя гледна точка изглежда така, да. Не, тя е от тази гледна точка. Тази е гледната точка. Тя няма друга. Орешарски като какъв излиза да говори като премиер? Спечелил изборите? Или Местан, или Станишев? Поредни загуби. Но понеже направиха комплот, направиха си една тайна организация, подведоха и Волен Сидеров с златния му пръст да гласува това правителство и така са на власт. А за другите каква беше годината? Много ми е интересна твоята преценка. Например, за Доган. За Доган е категоричен успех. Годината, разбира се. Успя да свали едно демократично избрано правителство и успя да си подреди като трета политическа сила така нещата в страната, че той реално управлява сега България. И ако прочетеме само имената на областните и замобластните управители в България, това ще се види Колко души са? Колко човека са? Аз мога да ги прочета, защото никой не би си позволил да ги прочете или не биха го пуснали. Ще ги чета по градове. Бургас, Юсеин Мехмед, Варна, Марткан Ибрямов, Габрово, Кенаш Ашиков, Добрич, Исмет Абил, Кърджали, Муса, Саидах Ахмед, Ловеч, Юнал Масъков, Пазарджик, Юмер Хамза, Плевен, Енгин Кючук,
Пловдивград, Юксел Расим, Разград, Севгин Шукри, Русе, Айдян Карахмедов, Силистра, Джанан Халил, Благоевград, Муса Палев, Силистра, Насуф, Търговище, Емел Расимов, Хасково, Кадир Шабаналиев, Сливен, Неджим Ахмед, Смолян, Бейхан Дуран, Стара Загора, Тонджа Юстурк, Търговище, Хабибе Ахмедова, Хасково, Кадир Исов, Шумен, Левен Зекериев, Ямбол, Ахмед Мехмедов. И в Хасково знаете, че все още няма областен управител, е времен. Ама това не са само управители и зам. Губернатор и зам-губернатор. Какво искаш да кажеш с този списък? Искам да кажа, че като трета политическа сила, те имат толкова представители в властта, като министри, областни, замобластни управители, шефове на дирекции, какво ли не, което не отговаря на реалното им положение като политическа сила и постигнати резултати в страната. Първата политическа сила няма нито един. Това е, според мен, неестественото и това, което поражда и напрежение в страната. Не е честно. То честно в политиката? Като няма, затова и сме на такъв хал. Няма и джентълменство. Аз разбрах, че вчера подарих радио, господин Местан бил казал, че съм се бил объркал като пате в кълчище. Кога? Вчера го бил казал. Не го знам по какъв Ти кога си се объркал? И аз не знам кога съм се объркал. В край на кращите в спорта, в живота, трябва да има едно елементарно джентълменско отношение. Когато някой те е победил, поне му признай. Защото ако признай му победата, кажи, да, надхитрихме го, успяхме да направим така, че Волен Сидеров да ни даде един глас и заедно с БСП го надхитрихме. Да, това ще е правилно. Но не можеш да кажеш на този, който си трети, а той те е победил, пате в кълчище. Или както излиза Станишев и нарича младежките ни представители, младежите ни от ГЕРБ, циркаджи и смешници. Добре, ама вие какви сте? Ако ние сме циркаджи и смешници и патета в кълчища, вие загубилите от нас какви сте? Дайте си оценка. Кажи едно определение. Какви си? Аз нямаш все дума. пак до там имам глава на раменете, когато дам такива квалификации, да оставя хората да си направят извод. След като си загубил от смешници, циркаджи 10 пъти подред и от патета в кълчища за пореден път, откакто ги има, поне не дави такива квалификации. Нататък. За Станишев и Орешарски и за Волен и Бисеров, за кого е най-лош? Бисеров, между прочим, да уточня нещо, твоя жертва ли е той или на Доган? Той е жертва на самия себе си. Защото винаги съм знал, че този човек, предчувствам съм, че когато предаде СДС и се обърна и работеше с такава ярост, действително като еничър срещу СДС, след това срещу мен, срещу ГЕРБ, съм знал, че този човек рано или късно ще излезе истинската му същност. Знал съм го. Просто Господ гледа, някой път забавя и наказва. Известната... Понеже ме пита в цялостния въпрос, най-тежка според мен е за Волен Сидеров. Защото действително от човек с кауза, от партия с кауза, които твърдяха, че са патриотите, националистите, че за народа са готови всичко да направят. Сега виждате, изведнъж цяла София е с тяхни билбордове, плакати, телевизии, медии. Изведнъж се явно замогнаха. Имат си субсидия. Да, но в същото време, когато пътуват по света, казват, че пътуват с лични пари. Малко им се обърка тезата. Ама и ти ли си на тая сиромахомилска вълна сега? Не съм. Но това се... Разбирате ли, тези хора все пак изговориха най-големите лъжи за отряд 28. И аз имам около 15 дела съм завел в съда сега срещу тези лъжи и клевети и ще си мълча, докато не минат съдебните процеси. И тогава всичките им лъжи, защото те са... Няма как да не се докаже, че са лъжи,
тогава ще говоря на тази тема. Но от една такава партия... Чувалите с парите. Да, просто не искам да коментирам. То така се правят компромати, между другото. Че има ли на пилот, на който съм се дадат чували с пари? Не, това са... Вие виждате, че за 300 хиляди евро или 400 хиляди веднага колко служби са тръгнали в Европа и в света по Бисеров, за да ги закачат тези финанси. Добре, кажи ми сега, откровено. Вие знаехте, твоето управление знаеше за Бисеров. Аз винаги съм предполагал. Добре, ама че той не е стара история. Защо вие не я извадихте? Защо пазахте го? Историята, която сега беше извадена. Не. За нея се говори. Аз лично никога не съм знал за тази история. Цветанов не е ли знаел? Убеден съм, че и той не е знал. По принцип, службите работят по свой тертип, особено когато са в... Какво службата ГДБО, примерно, знае за Бисеров и не казва на Цветанов? Ако е знаела, ще му каже. Как? Но най-вероятно историята е от 12-та година. Това, което е абсолютно сигурно, е, че в момента, в който са получили или са разработили, не знам как са стигнали до тук, нямам информация, но съм убеден, че в момента, в който са стигнали до зампредседателя на Движението за права и свободи, дясната ръка на Местан, зампредседателя на българския парламент, вкупом шефовете са изтичали горе в сарая. Убеден съм. И са казали, че този човек трябва да бъде арестуван. И за една нощ Движението за права и свободи успя да очисти така и чрез тотална медийна манипулация името на Бисеров, че той стана гражданин на Бисеров. Това е реално, бе. Даваш си оставки, ти ставаш гражданин. Как е реално? Тези двама, които напуснаха, наши депутати ГЕРБ, а за единия за Танчев ме е яд, защото има много потенциал в това момче. Но, както и да е, така са решили, се говори вече 15 дена, че ГЕРБ се руи, че се цепи, че какво ли не се случва. А тук пада зампредседателят, вторият човек в партията, зампредседателя на парламента, с крупна корупция. И изведнъж става гражданина. И повече не се говори. За сега не е ясно дали този човек е внасял закони, дали е предвождал комисии, дали се е изказвал, дали е бил избран за зампредседател на парламента, бил е предложен. Те не са ли знаели около него тези хора, които знаят? Аз като кажа нещо, че не съм знал, те викат глупости, той знаеше всичко. А Доган и Местан не знаят нищо, нали? За Бисеров. Взеха го от СДС чист като момина сълза. Питах ли те, що хвалиш толкова с Доган? Аз не го хваля. Аз съм човек, който приема реално резултатите на включително и моите опоненти. Нещо друго няма ли зад това абсолютно отношение? нищо друго. Сигурен ли си? При Кобрат, един изключително шампион и просто много готин човек. Лично на мен много ми харесва маниера му, начина му изразяване. Гледа си, знае си пътя и добър шампион. И носи слава на България. В нашия спорт, да го наречеме политиката, се гледа кой е мандатоносител. Кой може да състави правителство? Кой колко пъти е съставил правителство? Кой колко пъти е правил министри или кабинет? И? Доган е абсолютен шампион. Той е като Реал Мадрид, с най-много купи в историята на шампионската. А защо направи всичко възможно да се скараш с него? Не, аз не съм се скарал. Просто ние сме две различни партии. Ако и аз кажа, дайте да се целуваме като с различни... И сега, кое е различното между БСП и ДПС, ми кажете? Айде вие ми отговорите на един въпрос. Различието между БСП и ДПС. Заедно участват на избори, заедно ще управляват, заедно ще правят евродепутати, сумират си сбора на техните пара. Кое? Станишев се извини на ДПС. За кое? За това, което баща му като член на Политбюро са взимали като решение. Да. Ти какво мислиш за това извинение? Първо, неуместно. Защо да е неуместно? Защото трябва да се извинят други хора. Трябва да се извинят цялата система, която е допуснала всичко това. Защото стотици хиляди български турци, български мюсюлмани са били прокудени. Имената са им сменяни. От тая партия. И сега какво? Извинявай, би си фал.
Аз във футбола това ми е най-омразното нещо. Някакто да ритне, щупи ти крака или те контузи, вика, добре, извиняй, би си фала. Ти си биеш фала, ама то вече е свършило. Същото и те, на кой се извини? На Местан или на кой? Те и сега са ръководството на ДПС много по-добре от всички останали. Между другото, понеже стана дума за бегалците от ГЕРБ, искам да размишляваш около една хипотеза. Тя е моя, може да ти изглежда глуповата, но дали не е някакъв твой замисъл това? Пускаш двама души, елиминираш Волен, ама БСП никак не е сигурен. Не са сигурни. И държат за Волен. И БСП отиват на вод на доверие. Да. И какво става? И нещо се случва. Да, има го в теорията на конспирацията. Чакай, да. Може да се... И твоите двама се разболяват. Има ли възможност? Вижте, в държавата се случват много тежки неща, непоправими дори в някоя посока. И не виждам никакъв смисъл да не ги коментираме тях, да влизаме в конспирация след конспирация, която... Това го има в опорните точки на Моника, която праща за БСП. Там са описани тези. Ще правиме криза за буклук, ще правиме еди какво си, ще говориме по еди каква си тема. Нали, масово дайте и чрез медиите си съответно да го налагат в обществото. Бих с повече... Добре, да, позволи ме още един детал. Да, разбира какво се говори във вашите среди? С какви лакомства са привлекли бегалците? Само какво се говори, да си сигурен. Аз имам навика, когато не съм сигурен нещо, да не го говоря. Обаче? Мога да предполагам, но... Примерно? Казвам за Танчев ме е яд, защото... Но примерно, какво може да предполагаш? Той търпеше развитие. Да. Не знам. Времето ще покаже. Как? Всичко става ясно. Ще разберете. Да, то винаги всичко се разбира. Рано или късно става ясно. Близко ли е до ума да предположим, че мизата е ударила тавана? Не. Или няма таван в тези работи? Ако кажа, ще означава, че нещо знам или нещо предполагам. А според мен, когато се говори в националния ефир, трябва човек си мери думите. Добре. Говорихме до сега за кого каква е годината. Отделно ще говорим, ти пропусна да ми кажеш за Орешарски каква е. Орешарски? Не му завиждам. Тежка година. Където и да отиде, навсякъде го преследват. Тотална изолация от света. Защо да е изолация? Защо тотална? Защото е така. Сравнено с какво? Сравнено с всички останали, които са били на неговия пост. Той беше в Китай. Не изложвам. Има голяма разлика да те приеме премиера на Китай в Пекин с армията отпред и за всички останали и да си на изложби там се срещаш. Аз така се срещах с него в ООН. Те наеха зала, техния министерски съвет с наше, но това не е посещение. Ти направи вояжи заради счупения си крак, както остроумно се изразиха. Понеже доктори да гадаха да го раздвижвам. И ходи в Израел. Истина само... ли, че си ходил в Израел заради крака си? Не. Просто с премиера Натаняго, с президента Перес, с опозицията, ако щеш, господин Херцог, сме добри приятели. И те действително ме посрещнаха като приятел. Ама какво търсиш и там? Какво, което да е полезно за... Това са, първо, всеки, който има претенциите да управлява или дори да оглавява голяма партия, трябва да знае какво случва в света. Трябва да има възможност да разговаря с хора от първоизточниците. За Близкия изток, там може да научиш много неща. Както и на срещата ни с канцлера Меркел преди няколко дена. Това са, какво да ви кажа, възможности да... Меркел беше ли ясна за българските перспективи? Има, нека да го наречем едно доброто възпитание не позволява да коментираш това, което се говори на четири очи, или да коментираш, ако изрично не са те упълномощили да го направиш.
Все пак обаче това не са разговори за собствена употреба. Това са част от историята и по някакъв начин те трябва да бъдат представени. Да, и аз се надявам, че в близко време ще бъдат излъчени сигнали и ще бъдат казани неща, които са важни за България, важни за региона, важни за Европейския съюз. Важни оптимистични или важни песимистични? Нека ги изчакаме да слушат. Ще имате пак предаване, пак ще ги коментираме. Живот и здраве. Тайна, казваш. Самия Орешарски видяхте завчера как каза, доклада ще бъде лош. От сега знае. Той знае. Знае. Между другото, понеже говорим за посещение външна политика, имаш ли някакъв контакт или дори някакъв, не се притеснявам да кажа тази дума, контрол върху Плевнелиев? Днеска, например, той казва, сега веднага ще ми кажеш, че няма нужда от такъв контрол, но той казва, че заради отношението към българските имигранти, Англия ще изпадне в изолация. Не намираш ли, че такова едно говорене вече минава всякаква мерка? Англия ще изпадне в изолация, нали, заради българските. Аз не съм чул какво е казал. Може би в желанието си, разбира се, че не само, че нямам контрол, но и той няма и как да има. И това да са внушения, разбира се. Той като президент си има своята самостоятелна политика. Не винаги това, което прави и на мен ми харесва или не ми харесва, но всяка институция си носи своята отговорност. И аз мисля, че той се справя добре. В желанието си, разбира се, ако стъпвам на вашите думи, е казал подобно нещо, е в желанието си да защити българските граждани, които са там, ако има проблем с тях. За съжаление, този, който трябва да ги защитава най-много външния министър, доколкото знам, при няколко дни на него са му канцелирали посещението, макар че той много така фриволно казва, че той им отказал на англичаните. Трудно е Англия да... Великобритания да изпадне в изолация. Трудно. Трудно, нали? Все пак трябва да... Няма нищо общо между Вигенин и Плевнелиев, обаче говорят по един и същи начин. Те са длъжни да говорят в един и същи тон, защото двамата отговарят за външната политика по линия и на назначението на посланниците, и като изразители на външната политика. Стига това да не е наивно и да не каже глуповато говорене. Както и да е. То, ако има глуповато, то е на министъра на икономиката и на енергетиката. Защо? Защото той вече се превърна в пощальон. Какъв смисъл? И в това министерство може да го прекръстат почтите. Нали? Там са и близко. Може там да се премести кабинета. Ти имаш предвид посещението в Брюксел? Не посещението. Посещението, когато отидеш, се срещнеш с съответния си ресорен. А когато отидеш само да занесеш пълномощно, че се отказваш в полза на Европейската комисия, тя да преговаря с Русия за Южен поток, защото ти си обвързан, зависим или просто некадерен, и слезе секретарката да го вземе писмото, дори комисара не те удостои внимание да ти каже добър ден. Секретарката на кого? На еврокомисара. И след това, разбира се, по-европейски казват, че им се разминали графиците ми. Що за министерство е, като не могат да уточнят графика на министра си, да съвпадне с еврокомисара. Далеч по-важно е от пощалянските... Кое е по-важно? Ами, отказа от права. Нали, разбира се, че е важно. Това не е ли по-важното? Да възложим на Европейския съюз не, то едното е следствие от другото. То едното е следствие от другото. Като си доказал, че не можеш или че си зависим, след като август месец си обявил, че правиш първа копка на Южен поток, след като септември си казал, че правиш първа копка на Южен поток, след като накрая, въпреки писмата от Брюксел, че трябва да ги съгласуваш с третия пакет, отиваш да правиш първа заварка, да не е копка, и накрая те ти отнемат пари. Но по-сериозното е, че преди 2 дена или 3 това правителство гласува 191 милиона, близо 200 милиона от българския бюджет, от парите на данъкоплатците, препраща ги в НЕК или БЕХ, които да строят Южен поток. Нали, то е дори абсурдно. Все едно вие давате пари, а не знаете, че ще имате предаване. Трябвате първа да ви се развие, да ви разрешат. За около 6-7 минути беше така тук. Спря тока. Давам пари, а няма ток. Точно така. В случая... Да не си го спрял ти, бе. Ако... може всичко ми припишете на мене, нали, защото е най-лесно. Извинявам се. Но
Ако Европейската комисия и Русия се разберат, добре. Ами ако не се разберат? Тогава? Те пари изгарят, както парите за Цанков камък, както парите за Белене, както парите за Бургас Александроп. Те изгарят. Защо давате 200 милиона? Вие още не знаете какво ще правите. И пускат един търг за конкурс от 10 странички, които дори аз не съм видял по ЗОП да се направи такъв конкурс, и накрая пишат, че фирмите да им пратят съответно документите, но с имейли след това ще ли да им отговорят. Просто унизително за всички това, което поне се сме на случва. територията на Брюксел все още. Да. Има ли пръст ГЕРБ в писмото на евродепутатите срещу Волен, който беше доста... Те са застанали с имената си там. Да, но вие ръчкахте ли нещо? Не, той Слави Бинев си го е направил. Това си изцяло негова заслуга. Дори нашите депутати не са търсени, ние разбрахме от медиите. И те там са си се подписали хората, които са участвали. А Волен знае ли, че неговите врагове са другаде, а не в ГЕРБ? Няма по-лошо от непоискана помощ или мнение. Така че той да си определя кой са му враговете, но на него място щях да си направя извод. Защо му излязоха снимките сега, веднага след като двама депутати от ГЕРБ напуснаха? Защо беше толкова щаден месеци наред и изведнъж тези, които най-много го цензурираха, изведнъж го нападнаха? Трябва да си направя изводи. Защото аз не случайно и в началото ви казах, когато имаш кауза, си силен. Но когато дойдат избори сега, той трябва все пак да обясни. Окей, свалихме ГЕРБ, махнахме ги, унищожихме ги, каквото иска да каже. Но доведохме ДПС на власт. Да. Това как ще го обясни на своите избиратели? Не знам. И аз не знам, но не Той е, да лесно, не е лесно за обяснение. Няма как да го обясни. В задочния ви дебат или полемика с Орешарски, научавам, че той е казал следното. Сега се виждат резултатите от 2009 година насам. Това не е голям комплимент. Да, разбира се, че се виждат. Продължават как да не се виждат. Магистрала Тракия. Откриха я. Магистрала Хемус. 2 лота. Откриха я. Магистрала Струман. Откриха я. Пречиствателни станции откриват. Ама той е казал друго. Как да не се вижда? Тогава Дунав мост 2. Откриха го. Че тогава... И му оставихме държавата на 0,46% бюджетен дефицит и най-нисък дълг. Държава единствено с Германия извадена от процедурата за свръхдефицит от Брюксел. Той като финансист това трябва да го отрече. Това трябва да го признае. Няма как да не го признае. А той казва, че управлението ти е обвинявало всички и всеки. Той самия има записи на всички телевизии и медии. 2009 година, август месец, дойде в финансово министерство, за което аз винаги съм казвал, че постъпи мъжки. Извадихме баланса на държавата и тя беше с $0,5 милиард надолу. Да. Запечатано. Второ, на последното си заседание на Министерски съвет, те взимат решение за увеличаване на пенсиите. Но от първия ден, който дойдохме ние, на година това е около 1 милиард отгоре. Това е във време, когато света лети в финансово-икономическа криза надолу. В тази криза на бюджета отгоре по 1 милиард. И ние за 4 години, ето ти 4 милиарда, които трябваше да се вземат от фискалния резерв, за да се запуши дупката. Той казва, че ние за 4 години сме взели 8 милиарда. Да, ма това са, нали, преди малко да не ги повтаря, метро, Южна дъга и всичко построено, което се вижда. Все едно, обаче... Момент, много е важен. А той за 6 месеца, значи ние за 4 години 8 милиарда, а той за 6 месеца 6 милиарда. Ако така карат 4 години, колко ще станат? Ти смяташ ли се за лидер на България? Сверявам отговорът ти с този на Орешарски. Не, аз съм... Той казва, че не мисли, че някой е лидер. Той не е лидер, защото той не е спечелил избори. Аз съм се явявал на избори. За да си лидер, трябва да си спечелил избори. И мажоритарни
Един път за кмет, втори път за кмет и евродепутати, 2 пъти сме излъчвали като първа политическа сила, 2 пъти парламент, президентски избори. Разбира се, че съм лидер на своята партия. А твърдението му, че икономиката не тръгва нагоре, това би трябвало да се коментира. Аз бих много го аплодирал, ако е така. А не е ли? Защото в цял свят има леко раздвижване в посока нагоре. Но статистиката е безмилостна и към мен, и към него. Безработицата по време на неговото управление се вдигна. Безспорен факт. В пъти намаляха инвестициите. Безспорен факт. Колко пъти? Над 10-15 пъти. Мога да поема ангажимент, утре ще ги извадя точно и за следващото предаване ще ви изпратя точната цифра. Колко са били, колко са сега. Момент само. Приходните агенции, дори той признава, че са половин милиард назад сега. А в същото време непрекъснато обявяват какво повече ще дадат в социалната сфера. Ама тези пари утре българите ще си ги върнат. С лихвите ще си ги върнат. Да. Още няколко факта има много, много лоши. Той обещаваше, че строи Белене от първия ден. Вече минаха 7 месеца. Виждаш се, че не ги строи. Обещаваше 250 хиляди работни места, а те стават повече безработни. Това са факти, които няма как да се обиколят. Да. 2-3 кратки отговора, защото времето почти свърши. Един от тях е цитирал те, е казал, че прогнозата е за валутния борд, че няма да издържи, ако продължават да управляват така. Чисто експертно, тук има право. Да. Борда е стабилен и не би трябвало никой да си позволи, включително и аз, да се съмняваме в него, защото това се наблюдава. И тук признавам, че политическото ми говорене, за да го засилва като ефект, исках да се знае, че крайният резултат, ако продължаваш да взимаш милиарди след милиарди, милиарди след милиарди, да нямаш обезпечение за това, сиреч приходните ти агенции и инвестициите да не ги подпират, има риск. Съгласен съм с него, че не бива да се говори на тази тема за борда. Можем да го говориме помежду си, ако правилното е, като съм разтревожен в тази посока, да му се обада на него или на Иван Искров. И аз, между другото, с Иван Искров говорих на тази тема и за сега нещата са наред. Добре. Аз не случайно съм казал, че 2015 година, ако продължат с тези темпове, надявам се, че в това отношение поне Орешарски няма да позволи това да се случи. Последен въпрос, понеже питахме каква е годината за тебе и за всички останали лидери и по-известни политически лица. За кого е най-лоша? Ами за народа, каква беше годината? За народа поредната трудна година. Световен план тежка финансова и икономическа криза. От февруари месец до декември всеки ден протести, контрапротести, нестабилност, огромни харчове, които не са подплатени. И въпреки това знам, че ти искаш избори не през май, а през септември. Защо? Личният ти интерес не взима ли връх? Ако трябва да кажа партиен интерес, да. Но това ще бъде фатално. Защото считам, че ако така продължават, другия бюджет много трудно ще го направят. Но ти твърдиш, че трябва и искаш да са през септември изборите. Аз твърдя, че май месец трябва да са и искам да са 2 в 1, за да се успокои държавата. Все пак, като се мине през избори, аз съм убеден, че това статукво няма да е така. Да. Първо, самите симпатизанти на БСП няма да им е много хубаво да са с Атака и ДПС. Същото говоря и за ДПС. Не вярвам и Атака да постигне този резултат. Истински се надявам, че и другите партии в дясно ще наберат скорост и мисля, че тогава ще спрат тока, ако продължаваме. Така че... Не, между другото, това е абсолютна лъжа с понижаването на цените на тока. Абсолютна лъжа. И само моля българските граждани да си гледат сметките. Не случайно Миков в парламента се овайка, че от трибуната, че уж намаляваме, вика, цената на тока, сметките на парламента растат. Мистериите на българския преход. За това от ДКЕВР напуснаха хората. Защото те и тук лъжат и манипулират. Добре, благодаря. Да не ни отрежат, ще бъде грозно. Благодаря.